Здравей, Стояна! Здравей, Жени! Здравей, Поли! Здравейте на всички от Академия Щастлив живот! Казвам се Полина Йовчева, на 42 години, от София. Завършила съм туризъм и главно съм работила в частния сектор в Испания, където живея от около 20 години. Искам да ви кажа едно огромно благодаря за цялата стойност и за прекрасното отношение, което получих по време на курса за треньори. Този курс на мен ми даде изключително много. Този курс на мен ми даде нова посока, даде ми основа, даде ми изключителни знания, даде ми ентусиазъм, даде ми вяра, даде ми много нови приятели, съмишленици, поддръжници, с които се надявам да останем свързани завинаги. Изключително благодарна съм на Стояна за знанията, които придобих, за толкова лесно и достъпно поднесената информация, за подкрепата, за мотивацията и за комуникацията през цялото време по време на курса. Благодаря на Поли за нейния професионализъм, за нейните светкавични реакции при всички наши въпроси и естествено благодаря с цялото си сърце на Жени за нейната безкрайна човечност и топлина, която ни даваше по време на практиките. Пожелавам успех на всички, успешен месец и прекрасна нова година и още много-много доволни и успешни курсисти. Благодаря ви от сърце!